И здравейте, както ви обещах, да направя още един епизод. И ето сега ще го направя. Тъпунов. И ето. Сега трябва да оцветяваме с спрейове. Така. Искаш да се взема монитора такова. Ама няма. Всъщност много тъпо са го направили, защо чак тук да идва колата, за да направят една графити. Там, точно при Гроув Стрит, на моста, има един графит на баба си. Защо не беше там? А трябва чак тук. Аз не виждам логика, така да се разкриваме. Сега той го оцветява този спрей. Така. Ето той го оцвети вече. Не е толкова интересно това инфо. Тук трябва да направим. Трябва да знаете, като правите графити, трябва да се облежите за полиция. Сега не има, според мен. Така, ето. 2 от 100 на графита. Може да направя един епизод с направята на графити. Където? Тук. С направята на графити, като постоянно... Опа, бала си, по дяволите. С спрейчето. То с пистолет. Шет. Така. Ето първо да убиеме. Да го натровиме. Опа, убих го. Имам си вече оръжие. Така. Сега трябва да ги натровиме. Изпечелихме някакви пари между другото. И тези избягаха другите. Така. Опа, обаче май идва още един. What the shit, защо не се прави? Да не би да бях гледам вече. Ето. Готово. Сега бързо да избягаме, защото полиция... Опа. Не съм сигурен дали като минем при полицията с спрей. Не вярвам да ни хване, да. Вече си имаме пистолетче. Съжалявам, отново залагат, но няма какво да се прави. И сега, между другото, се пробвах да се регистрирам в Bandicam и пише, че нещо не става. Много съжалявам, ама не ме виднете на Bandicam. И това е много смотано, защо не става. Или на мен така ми е бъгаво, или просто на тех. Не вярвам, че нещо съм сбъркал, защото... Че! Видяхте ли какво стана? Не. Това просто беше за екшен филм. Как забихме заедно с колата? Не. Той имаше още нагоре в крайата. Ето тъпто. Нищо. Как само с доклада така минахме плавно и не се ударихме. Леле, това беше брутално. И сега сме в територията на Балас. Трябва да отцветяваме тук графити. Така и... Хубаво ме така, като снимам клипчета. Не знам защо, ама ми е приятно просто да ви покажа. Да снимам клипчета. И... Тук ли трябваше да се мина? Да. Сега ще блювци
Няма да си хавим пистолета, за да ги кърмим. Да, знам. Няма да си хавим пистолета, ама трябва някакси да ги разкараме от тук. Полиция, супер! Еба си. Няма що. И са. Ченгети, няма да ще си минаме мисията, аз знам. Аз знам, че няма сега да си я минаме мисията. Нека да се постараем. Бързо! Ченгета! Тази игра всъщност е с фрирана. Не запомних контролите на хубаво. И са това ме зареза тъпа, тъп. Шет, ако не минем тази мисля, ще е просто... Ще се признаем за най-големия нуб. Моля ти се, бързо. Бързо, де! Фриран. Сега така гангстерския вид ме гонят повече. Също си изглежда много тъпо. Не знам защо си направих тази прическа. Мислех, че е готина. Ама с мустака ма изглежда много тъпо. Проче. Така, ето го и Sweet. Нали, да, той се казваше Sweet, да. Колко прямо поделите. Тук може едно салтото врътнем. Ама... Айде така. Подяли си чупихме колата. Айде, аз го виждам, ама ако може да скочим това отграда. Не. Това е пълен късмет. Как се разминах между колите. Но пак се ударях и защо? Дано ми даде 1000. Или пак на 100 ще съм доволен. Гледайте какъв съм мъстакат, дядка. Също тази прическа не е толкова зле, но все съм проскубан от някъде. Яко $200. И така, знам, че времето няма да ни стигне. И затова ще спирам клипът. Много искам да мина и тази мисия. Аз ми много да и друг път, ама няма начин, нали казвам. При тази ще отнеме много време. Радвам се, че гледахте. Ако гледате, така. И може да лайкнете, да се абонирате, ако нещо ви хареса. Например, прическата ми. Шегувам се. И така можете да лайкнете. И чао!